Здравейте с поредната порция въпроси от нашата електронна почта, скъпи приятели. Алекс Митанов се интересува от това какво се случи с кариерата на Майкъл Андрети във Формула 1 и защо той напусна спорта след Гран При на Италия. Значи, представянето на Майкъл Андрети в Формула 1 беше очаквано с огромен интерес предвид факта, че той беше спечелил 3 пъти титлите в IndyCar или Карт, както тогава не мога точно да си спомня, се казваха американските серии, тъй или иначе той беше голямо име, син на Марио Андрети и с наистина много сериозни успехи. Имаше много пряка връзка с отбора на Макларан, тогава спонсориран от Малборо. Той също участваше с екип близък до цигарената компания. Резултатите му бяха много добри и в крайна сметка очакванията бяха, че той ще постигне подобни резултати и във Формула 1, а пък това ще привлече малко повече интереса на американската аудитория, на американската публика към Формула 1. И именно поради тази причина той пък беше и ангажиран пак чрез Малборо, точно в Макларан, като съотборник на Айртон Сена през 1993 година. Но истината е, че подготовката му за участието в Формула 1 беше крайно недостатъчна. Той направи, мисля, 2 или 3 поредни катастрофи в първите състезания. Бразилия, Южна Африка, нещата въобще не се развиваха както трябва. На Донингтън, където валеше дъжд и Сена направи едно от най-великите си състезания, също не се получиха. Мисля, че първото състезание, в което взе точки, беше Испания, което реално е, както и в момента, някъде началото на европейската серия от надпревари, изпреварен с обиколка от Айртон, тъй че по-късно постигна добри резултати. Даже в това последното състезание, което имаше на Монца, мисля, че се качи на подиума и в крайна сметка демонстрира, че има скорост, но изобщо не можа да свикне нито с автомобила във Формула 1, с активното окачване, което тогава трябваше постоянно да се изследва с тестовете, с връзката с публиката, с цели отбор на Макларан, с онази атмосфера изобщо, която има в Европа. Освен всичко друго, трябваше постоянно да пътува. Той тъй или иначе не се премести да живее в Европа, което също беше огромен проблем за него. Айртон живееше в Португалия, до Алгарве и по съвсем различен начин комуникираше с целия отбор. И в крайна сметка, онова, което баща му можеше да постигне някога, да лети с самолет, примерно от Съединените щати до Европа, да участва в някакво състезание, да се върне дори в рамките на един и същи състезателен уикенд, вече през 1993 година, каквото и да си говорим, не беше възможно. И още един фактор имаше, който не бива да се пренебрегва. Много хора твърдят, че Рон Денис го освободи предварително, за да може възможно по-бързо да въведе в отбора Мика Хакинен. Мика Хакинен беше реално трети пилот в Макларан, ангажиран от преди това от Лотус. И Мика имаше страхотна скорост, много работа вършеше в тестовете, които тогава бяха постоянни. И веднага след като се освободиха от Майкъл Андрети, ангажираха Мика Хакинен в Макларан. Тъй че това е горе-долу историята. Много злощастно беше това участие. Аз мисля, че той имаше много повече възможности, много повече талант от това, което видяхме в Европа. После отново постигна добри резултати в Штатите. Сега е един от най-важните хора в моторния спорт в Америка. Отбора му в Формула е пряко свързан с BMW и така нататък. Тъй, че той си направи кариера човека, но в крайна сметка провала в Формула 1 беше много голям. Благодаря за въпроса на Алекс Митанов. Ще се видим отново съвсем скоро.